Така, здравейте хора, аз съм в БГ, тук с мен е Фошплей, това е втори епизод на нашото оценяване на Village Survival и както видите, ето ни ги нашите неща. Както виждате, намерихме 5 диаманта, но какво се случва? Направих се една кирка и след това станаха 2 и аз намерих още един и станаха 3. И както видите, скопах 14 обсидиан, 4 за енчантинг и 10 за портал. Тук малко айра, не можах да го скъпая цели, защото ми беше много трудно, но не се загубих. И аз съм си къща. Фош. И ето ги нещата, които ги намерих. Не съм много ден. Защото, ако се старах, може да намеря и повече. Кирката при мен ли ще остане ли? Не трябваше още за такова. За енчантинга. Книга, 2 диаманта и 4 обсидиан. И от спаунера имаме някакво неща. Ще направим фермичка. И за 2-3 епизода, както видите, добре се развиваме. Това е втори епизод. Какво стана, къде го сложа? Няма да се занимавам. Ще направя често. Мога да правим табелки. Какво направиха? Мога. Табелки. Глупости. Не, че го чета много. Боклик. Аз го пиша майн, от минута. Така. Реде. Остана ден. Омага. Само да заведа да кажа. Какво пише? Да. Тук ще ги оставим тия. Така. Диаманти, значи 4 книги, да, имам. И за портал направо всичкото ще взема. Много мразна ешката не е. Нещо ми е подред. Ти имаш ли легова? Мисля, че имаш. Сега трябва да намеря някакво дърво. Така направих енчантинг. Къде ще енчантинга? Искаш ли да е на моята къща отгоре?
защото има място. Тая Майнкрафт колко обичам. Сега трябва да направим и портал. Много бързо се спреш. Ще направим няколко златни неща. Ще направим тебе. Това го махам. Слагам го. Така. Спах ли по хора за малко и ще се върна. Окей, хора. Тук сме. Сега енчантинга ще го направим отгоре. Там отгоре. Само да направим клички и след това стълби. Имаме 13 букви. 40. Окей. Е точно обратно. Да, толкова ми. Първото, което ще енчантна е диамантената кирка, защото просто искам да разбера какво е. И в третия епизод или този епизод ще видим, ако стигне времето, мога да направя и фермата. Нека да дадем бутушките на... Ти къде си, Рут? Тук е моята къща имаш. От моята къща имаш и нататък. За какво ти е негър? И тук няма да намериш негър, да. Еми, няма да намериш. С извинение. Кажи го на... Аре де! О, мага, човек! Аз ли правя нещо грешно или... Окей, просто Майнкрафт, нали, изобщо не е бъгала хич. Е, човек! Само заради вратата. Горе. Е, тук ще е енчантинга. Така, добре се получава. Да, но с две няма да достигнат. Efficiency 4, Fortune 1. Fortune 2. Тушки, Unbreaking, Protection, Depth Strider и Feather Falling ми трябват. Бягай, бе! Това ще го мислим за нали, по-към края, ще видим.
4 дърво да... Не, повече, защото трябва да направим и книги. След това да събери малко дърво и да ми дадеш на мен, защото сега не ми се разкарва. Аз имам много. Окей. Ама ще ми дадеш след това малко и на мен, защото ще ми трябва. Ето, добре. Направим 30 левел. Точно след 3, 2, 1. 30 левел енчантник. Но забравяме ли нещо? Забравяме. Нали ще стигне... Знаеш хора, сега няма такова това. Окей хора, ще я в мината, ще я до спаунера и ще направя фермата. Значи хора, прецакох се, защото разбрах, че спаунера ни помага. Дърво, благодаря ти. Разбрах, че спаунера ни от паяци и просто не знам как да направя фермата за паяци. Но ще измислим някакъв друг начин за събиране на левел. Тъй, че ще си измислим някакъв начин. Много готино е станало. Съм чонтни малко броните. Мога да се върна пак в оная мина, но не съм читвал на ето вижте, не съм ливал, не съм читвал, да ми кажете нещо. Така, Blast Protection, енчантвам. Fire Protection. Фотошопа. Така. Окей хора, това беше от клипа. Аз бях УБГ, тук с мен беше Flashplay. Да, Flashplay. И надявам се клипа да ви е харесал, ако така моля. Коментирайте клипа, лайквайте го и споделяйте с приятели. Коментирайте, ако искате да направим поредица на предизвикателства. И до скоро!